Questa è la tua. Ciao. Tu come sei? Colleghi? Ah. Момичето се притеснява, като ще проституират. Не, няма ще такова нещо. Значи тяхната работа беше следната. Да правят компании на мъжете. Мъжете идваха специално заради хубавите момичета. Те идваха и си поръчваха компаньон. Компаньонството е 20 минути. Те плащаха 500 италиански лири за компаньонството. Тях не са много пари. Тя не си спомня колко беше лирата към лева. Мисля, че едно към едно. За тогава 92 години не знам как беше. И така, след като стигат тия 20 минути, те се поръчват отново и плащат. Така цяла вече те могат да се плащат за момичето. Там си имаше собственика си види, те плащат на собственика. Момичето танцува с тях, говори, може да се натискат, но нищо повече. Има си такива скъпи сапоги. Закъпани. А какво беше програмата? Как тече програмата? Тя аз пе, след мен е там. Пак пе, откриваш. Аз откривах. След мен е там. Нашите момичета. Нашите момичета. Тоест, вие правите цялата програма. Да. Обаче, когато момичетата не са заети, примерно, ако момичетата са свободни, някой клиент не ги е поискал, докато не ги е поискал, те ни пускаха програмата малко по-рано, преди полунощ, да направим програмата, да се направи хубаво шоу, да дигнем така настроението на хората и тогава свършим програмата, те сядаха, преобличаха се и правят се хубаво така от юниорните, стават красиви и влизаха при клиент. Добре, какви песни пееш ти? Пек италиански, пек английски. На оркестър или как? Не, на плейбе. Всичко на плейбе. Но на живо? На живо, да. Тоест не си отваряш само от това, не, като... Не, на живо. На живо. Колко е време иска да питаме? 5 месеца и половина. И може би щях до ден днешен да си сам, ако не ме хвана така шайба, шапката, как се казва. И виж, по цели нощи... Моята работа беше да седя. Потълно. Това ме изнервеше ужасно. Добре, не пътуваш ли в Италия? Нямаше време. Пътувахме. Всяка вечер, вечер сме в едно заведение. Ние пътувахме в различни заведения, в различни части на Италия. Примерно един месец сме тук, другия месец сме едикъде. И ни беше много трудно, защото ние не знаехме италиански език. Единствено аз знаех италиански език долу-горе. Покрай песните. Аз почнах да го уча преди да заведем. Една година съм чакал за виза тогава. Една година аз учех всеки ден италиански език и го научих добре. А моите момичета съм ги карал да учат, не, няма да го учим, няма да го учим, като си тук, аз трябваше да превърна. И беше много трудно за тях. Ще кажа защо? Защото клиентите, като ги поръчат на консумация, да бъдат компаньонки, те не може да говорят нищо. И само викат... После момичето, ако иска, или клиента, ако иска да го има за по-интимния момичето, само когато свършим работа и навън. Тогава вече собственика не се интересува, защото полицаите, ако разберат, те идваха много често на проверка. И ако видят, че стават някакви секс орги, затварят се печатно заведение. Да, защото много се говориш тогава точно за тези момичета и се говориш едва ли не, че като ги изкарат навън, те стават такива и такива. Ето сега да, не, това вече и стана по-известно. Началото на демокрацията малко не бяха, така не бяха много ясни нещата. Добре, това се върна в България. Върнах се в България през 92 година лятото. Започнах да записвам два нови албума на италианския и един двойен албум с моя брат. Издадохме ги през 93-та година. 93-та година спечелих златния свещ с Егишота Гасянска клетката. И първа награда с моя песен. Коя песен ти, защото беше също в турито, обаче помня ли какво каза той? Посвещение по стихове на Недялко Йорданов. Може би по голямата мечка аз ще тръгна на себе, но за мен ще ти спомниш ти вечно, аз за тебе. И така нататък. Това беше песенката, която спечелих и да пее с Хайко. Същата година спечелих и първа награда с моя песен, за същия златния свещ. И то защо? Защото чуждото жури тогава раздаде наградите за български песни, а международният конкурс за изпълнителни беше оценяван от българското жури. Това беше безпрецедентен случай на златния свещ. Не знам защо така смениха журитата. И искам да ти кажа, че заради чуждото жури ни взехме златния свещ и първа награда. И повече не се повтори това случай. Не, следващата година, пак с Хайго спечелих първа награда на българското жури, ние присъди с песента Къде си ти, по един постиховик на един убит поет през 91 година, Нино Зябков е бил убит в една санкционна шахта от комунистите. Нино Зябков е един български поет от Ракитово, тази година му издадоха втората си постивка по смъртно, с негова песен спечелих на първо място на златна песен. Кой избра песента? Кой текст? Как стигаш до тези песни? Повечето композитори ми ги дават.
и казваш този поет, който е убит. Тоест, Хайго ти ги намеси. Хайго ми ги, Хайго си написва песните, той ги написва по стихотворение, харесвам това стихотворение и ми предлага... И ти предлага готова продукция, готова казва продукция. Ти? Казва, Диане, тази песен е за тебе, просто за тебе е писана. Както и Тотко Русев. Казва, аз пиша за специално за някога, аз не мога да ти дам, примерно, написал съм за теб или после дам една продукция. Да, тази трагедия знаем от киното, защото много често и при нас е така, не се притесняват. Пише се роли, после такова да изиграе, докараме някой чужбина, който по смъртно не може да изиграе българин, имаше такива горчиви опити, но така е хубаво. И винаги съм казвал, че когато нещо пишеш за някого, той пишейки се представя как си изтейски, т.е. той му звучиш, ти му звучиш в ушите, дори като пиеса, като напишеш или роля в киното, и той знае как ще изиграеш. Иначе написваш нещо като сега, кой да го изиграе и започва едно чудене, мислене. И не винаги избираме най-добрия. Добре, ти си взимал толкова много награди и защо? Наистина, как ми се намери, аз и чух и в други интервюта да казвам, че наистина не се намират хора, които да заложат на наистина на гласове, наистина хора, които могат. Ами днес, в днешно време аз виждам какво става. Съжалявам, мога да кажа някои групи, които аз не понасям, на които станаха звезди, но те имат добри менеджери, за съжаление. Просто една фирма ги поема. На времето не беше така. Ти там си правиш продукцията, композитор си прави нещата и Балкантон ти ги издава. Mm-hmm. Беше само Балкантон. Сега има 1100 фирмички, всеки може да си издаде продукцията. Но не всеки се наема, защото всеки иска да спечели. Mm-hmm. Аз не съм певец за... Това да ти кажа. Аз не съм комерциален певец, така да кажа. Аз не съм стойност. Аз мога да изпея едно стойност парче. Другите парчета може да не са смисъл публиката, по-трудно да стигне до тях. Не, т.е. самата фирма смята, че няма да спечели от мен. Това, примерно едно парче съм направил в стойностно в албума, други си за тях не са стойностни и няма да се котират. Обаче аз им казвам, че от една песен може да се спечели, т.е. една песен на албума може да се продаде. Не знам защо не го разбира това нещо. Не е нужно всички песни да се купува един албум. Не мислиш ли, че понякога се залага на еднодневки, доста често сме виждали такива случаи. Особено сега с... Извинявайте, да не настъпя много цялата, но тя започна леко да отихва. Да. И така доста хора взеха да изчезват вече и не се сещат. Много се радвам за кое. Много се радвам. Над 1000 имена са. Над 1000 имена са. И много не знам дали хората ги помнят тези 1000 имена. Не, те няма да спомнят вече, след някоя друга година минаха и заминаха. Те минаха много такива, докато учи едната, те се появява друга, другата отпада, като че ли не можем да заложим на имена, които да останат във времето, т.е. хора с гласове. Пепа, нямам менеджер. Ако имам добър менеджер, както на Запад, да не поеме, да включа контракт, примерно с Universal Music, с Sony Music, няма значение, казвам имена на компании, да заложи на мен този менеджер, да каже, аз това момче ще изкарам много пари, защото виждам, че той има голям потенциал. Ние нямаме менеджери, няма кой да се поеме тук. Не, може би ние имаме, но няма кои да мислят с перспектива, т.е. за в бъдещето да останеш, а не само за една година да се пее и после да изчезне този човек от сцената. Добре, ти отиди чак в ЮАР. Как реши пък в ЮАР да отидеш? Ами ми стегнаме шапката отново. Отново ме стегна шапката. Не можех да се повече. Виждах, че чалката навлиза, виждах, че няма хляб, няма участие, а живея по квартири и продължавам да живея. Съжаление, съм си купил апартамент. На времето може да го направя, но аз това, който се раздавам, раздадох на този пари, на оня пари, на приятел, на роднини. И за мен не се не остави. И така, в един хубав момент, издадох си поредния албум Блага Вест, 97 година началото на 22 януари и на 21 промоция и на 22 аз вече висях за Йоханнесбург. Така отиде на... имаш ли хора, приятели или как реши? Единственият човек, който познавах, моят брат, участвах ми на първия фестивал за поп-песен в Египет, Кайро, през 95-та година. Там се запознах с много голяма южноафриканска звезда, Стив Хофмайер. Той тя там, много излека като човек, но пък много готов както човек. Запознах се, взех ми си дрес, той ми писа, изпрати ми негов албум, показах ми си на голяма звезда. Писах му аз, мога ли да си да пива, поне да не посрещам. Ние получихме си отговор и реших така да тръгна. Имах 2-3 телефона на българи, които аз им товаря да не прилетит за кратко време. Okay. Да. И тръгна с мой приятел. А той на половината грък, на половината българин, двамата тръгнахме, да не съм там. Казахме на артистка в Йоханнесбург. Там ми чакат един българин, който трябваше да ни урежда документи за легално пребиваване и да ни настани в хотел за 2-3 дни. Този българин ми взе $500 за документ, който се оказа, че не струва нито една стотинка. Нито един цент.
той се изважда без цен. Отиваш, казваш, че си имигрант политически, трябваше да кажеш си, и ти вадиха, така да си нарече, такъв документ за 6 месеца. И така на всеки 3 или 6 месеца ти отиваш. Ти казваш, че си политически имигрант, така ли? Да, трябваше да кажеш, че съм политически имигрант. За да те приемат. Да. Такъв е редът. Да, такъв беше редът. Political asylum, се казва. И отидохме там, в това, после разбрах от българин, момче, с което по-нататък контактувах, на следващия ден той ми каза, Диане, защо ти дал 500 долара? Казах ти, че ми се обадиш, той наистина ми каза, нищо се казваше. Диане, угоди ми се, той беше на летището и каза, трябва да кажа нещо за този документ, не дай, не дай дава пари, пърпочвам. Аз ги дадох, ти изгорях 500 долара. И така той човек се срещал, значи тук ти правят делаверите тук от една фирма, която ме изпрати. Ма ти ги казваш, ти може да ги знаеш, че имена, да не гръмне някой друг. А наистина такива хора трябва да се кажат. Фирмата се намира на улица.